Добър вечер! Вие сте с прогнозата за времето на TV7. През нощта облачността над страната ще е значителна, а над южните и източните райони снеговалежите ще продължават. По Черноморието вятърът ще бъде доста силен. Утре сутринта ще има значителна облачност и мъгли, а на места снеговалежите ще продължават. Ще бъде и много студено с температури от минус 9 до минус 4 градуса. През деня валежите постепенно ще спират, а облаците ще намаляват от запад на изток. В следобедните часове над Западна България ще е предимно слънчево, а над източна облачността ще е разкъсана. Вятърът ще бъде умерен от северозапад, а максималните температури ще са от минус 5 до 0 градуса. По-топло ще бъде на юг-югозапад, където температурите ще достигат до 2-4 градуса. Над планините преди обед ще има значителна облачност, а по високите върхове ще има и мъгли. На Трила и Пирин следобед облаците ще се разкъсват и намаляват. Ще духа умерен северен вятър със скорост до 35 км в час, а максималните температури по курортите ни ще бъдат от минус 8 до 0 градуса. Дъждовни облаци са обхванали Западна и Югоизточна Европа. По Атлантическото крайбрежие ще валят проливни дъждове. Далеч по-приятно е времето по Средиземноморието, където направо си е пролет. Именно там ще бъде и най-топло с очаквана дневна температура в Лисабон до 17 градуса, а най-студено ще бъде в Москва минус 7. В понеделник и вторник ще има мъгли и ниски облаци, които през деня ще се разкъсват и намаляват. В сряда ще има повече слънце, а максималните температури ще са от 4 до 9 градуса. Затоплянето ще продължи и в четвъртък. Повече слънце ще има по планините, а максималните температури ще са между 6 и 11 градуса. Такава е прогнозата за времето. Желая ви хубава вечер с TV7.